Следва рубриката ни Лица. Днес ви срещаме с един българин, който от съвсем малък живее в Германия и там е провел стотици семинари на тема продажби. Доста търсен консултант на световни компании и един от най-търсените трейнери в Германия. Специалист обаче не само в тази област, ами в областта на личните отношения. То няма как иначе. Няма как да сме успешни в продажбите и в професионалния живот, ако не сме успешни в личния. Именно темата за личните отношения е тази, която ще представлява интерес за него и за аудиторията. Ще се проведе един семинар в столицата следващия месец. За него ще разберем в следващите минути от Тошко Савов, който е моят гост днес. Здравей, добре дошъл. Здрасти, Криси. Много ми е приятно, че си при мен. Ще си говорим след мъничко за любов. Както, една от любимите искаш. Ми теми. И на мен всъщност също. Тема и на твоя семинар, който предстои изкуството на любовта, тайната на пълноценните взаимоотношения. Но за това след мъничко, okay. Защото ти тръгна да ми разказваш твоята лична история. Предполагам, че ще бъде любопитно и за нашата аудитория. Какво те отведе в Германия? Кога се озова там? Как се оказа до върховете на общо взето NLP, на сейлс продажбите? Аз съм заминал за Берлин, за Германия. Баща ми имаше договор като музикант, за джаз музикант и там съм израснал от 9 и като се върнах ми, тук съм карал училище и казама и се върна пак в Германия. Заради това малко ми е български, малко странен, да не се чудиш когато си връзвам думите, как ми пасва на мене. И просто аз винаги съм търсил в живота си да какво мога да взема от една ситуация, дадена ситуация, не съм се оплаквал и това наистина така, от дете съм така. И когато заминах за Германия, съм пробвал страшно много работи. Професионален танцор съм, танцувал съм преди години, да. Пред камера съм работил. Народни танци или някакви не, германски? Не. Балет, джаз, електрик, буги, брейк, танци, такива разни типа работи. И пробвал, и работил съм и пред камера в серийки, в филми съм играл. Различни неща. Просто съм пробвал каквото ми е паднало, защото съм търсил, винаги бил съм жаден за ново и за ново и за ново. И аз по принцип си можех да си продам. Работил съм преди години и за Rainbow. Мисля, че е позната. И там им... без марки, иначе можеш да ни кажеш. Просто им промених целият стил на продажби. Как? Просто защото хората предлагат продукти, но се опитват технически и да и ги е страх да казват примерно цени и така нататък. Аз бях много конкретен, директно и казах: добър ден, госпожа Мюллер, цената е толкова, казвах, много висока, не се преценя, тя се отпуска и ох, господи, няма да смисля за цената и тя се концентрира само за продукта си. Тоест, след като сме казали това, което обикновено отпуска, шокира хората, точно, да, това е. Те са по-отворени да чуят за качеството на продукта, отварят другата вратичка, защото те са сигурни в този момент, че няма да купат нищо и те се концентрират точно в този продукт и това е целта ми, за да мога да ме чуят, защото през цялото време те се преценят колко е цената. Mm-hmm. Това е една тактика в позитивен стил, естествено, че аз... Преди, ама няма ли шанса, когато се отнася за продажби, ако кажем първо цената, всъщност човек отсреща се блокира и каже, това ми е ужасно скъпо, нали? Къде си тръгнал да ми продаваш подобно? Зависи за какво нещо става дума. Примерно аз, даже когато за магазините, когато обучавам хората в продажбите, аз никога не говоря за цени, защото твърдя, че клиента по принцип никога не знае какво иска да си купи. Така. Той е често заблуден, лъжи и не казва истината точно. Дали а е клиента видял... лъжа? Аз си мисля, да, че не. Клиента, защото често той е видял нещо в интернет, отива да се информира и казва нещо и скрива точно за какво става дума. И когато с конкретни когнитивни вътрешни въпроси, когато им хубаво му влезеш в него, той се казва pacing, leading report, има специални техники, езика на тялото и така. Всичкото е съвкупност. Когато умееш да се свържиш с него, ти ставаш с него приятел. Защото ние купуваме само от хора, които харесваме, естествено. Mm-hmm. Иначе ти си лиферант или доносчик на информация. Така. Нищо повече. Mm-hmm. Той си тръгва и точка. По просто си го купува в интернет, защото няма скрупули. Mm-hmm. Когато се свързиш с него, той ти разкаже нещо за дома си, за еди, какво си, той те пуска имагинерно в него от съжилище, нали, нормално. И в този момент вие сте приятели. И ти, ако знаеш конкретно как да го запиташ, той от тебе всичко ще купи. Добих казал, продажбата какво е? Създаваш, показваш една болка или една рана, която клиента в този момент не е видял. Дълбокото му жена, на което иска, и ти разиш толкова много сол, докато каже, ала, боли ме, дай ми сега продукта, който ми показва. Това е принципа на продаване. Малко агресивен ми се струва това подход, ако трябва да съм честна. Ако имаш нещо в сърцето си, което много го желаеш, ти и през години наред си продаваш нето на себе си, и аз и ме срещнеш мен и ти покажа каква пълноценност имаш от този продукт и ти съкрата агонията и почва, изведнъж усещаш колко е приятно този продукт да го използваш. Аз съм ти съкратил болките. Защо? И това е вярно. Това е зависимост... Ето вече ме убеждаваш. Просто зависимост от гледната точка. Аз само се опитвам, естествено, че винаги всичките техники ги предлагам в името на клиента. Защото някога
винаги ще те фанат. Ако ни добре, го правиш добро. Кажи ми как големите компании, няма да им споменаваме имената, да, но нали, имена, които всички ние знаем, всъщност световни компаниите, как се свързаха с теб и как се свързват за обучения? Имат ли ти доверие при положение, че ти все пак си чужденец, не си германец? Естествено, нали? Това е видимо най-малкото да от името. Двойна сила. Винаги да, двойна повече сила. Интересното е, че аз съм много, много упорит. И винаги, когато вярваш в себе си и не си загубиш фокуса, колкото и пъти да падаш, ти пак ставаш и продължаваш. Аз твърдя даже, че всички успешни хора, които са много успешни, истинско успешни, говорим за пари или просто като личности, те са правили още повече опити. Разбираш, а живота не познава грешки. Mm-hmm. Аз смятам, че това са опити. Трупане даже на опит. Естествено, той е взаимоотношение. Всички се плашат, като тръгнат да се разделят. Какво е случило толкова? Хората се стигнали до една точка, разделят се и почват да се оплакват след това нещо и забравят 9 години хубави. И изтриват ги, има само една година лоша. И просто това е лошото на това цялото. Не могат да се наслаждават и забравят моменти хубавите. И аз не съм си изгубвал фокуса и съм бил много упорит, съм бил много гладен за информация и съм вярвал в това, което правя. И аз трябваше да докажа моите умения. Аз не съм... Бил съм на места, които ако нямаш инженерски свойства или качества, просто няма как да имаш достъп до там. Но мен ме пуснаха като прагматичен човек, защото аз имам други очила. Виждам чрез конзумента, клиента през очилата. А инженера гледа по друг начин. Аз мога да му кажа какво иска точно клиента. Техническата част е за инженера. И така, просто ги убедих в това, което правя и просто не съм, и никога не съм говорил за себе си колко мога и да съм се борил напред, защото смятам, че успешните хора никога не говорят за себе си, а остават за тях си да говорят. И винаги това ти дава и да бъдеш сам себе си и никога не се променеш. Примерно аз наистина бих твърдял, че не мога да лъжа. Предпочитам да си кажа истината, каквото мисля. И аз така. Това е, по-леко това е, ми е на душата. Не, защото, иначе не ми се получава. Лъжеца е Олимпийската лига. Трябва да я конструираш, да си я кажеш на себе си, да я разкажеш. И да запомниш, което на мен ми е най-трудната част. Това просто, за спомненето на лъжите. Наистина е безмислено. Просто е безмислено. Хайде да си говорим за любов, защото така или иначе стана дума за нея и безспорно тя е част от... Ако можем да дефинираме един човек като успешен, със сигурност си го представяме като успешен и в любовта. Да ти кажа дефиницията за успех. За мен един успешен човек е... Аз ще ти дефинирам моята гледна точка. Аз казвам следното, че ако един човек е живял по-леко на тази земя, защото аз съм съществувал тук, значи аз съм бил успешен, когато си замина. Това е важното. Всички пари, накрая като се изправим пред трапа, дали си милиардерка, дали си клошарка, няма никакво значение. Извинявам се, че казвам. Но нищо не мога да вземи със себе си. Затова смятам, че когато един успехът не се измерва в пари или в средства или с нещо, защото когато получаваш искрени усмивки, това е най-хубавото нещо в живота. Когато знаеш, че хората наистина те обичат и те желаят да бъдеш в тяхния кръг, в тяхната стая. Това е прекрасно чувство, защото това ти пълни резервара на любовта. Като е празен, просто няма на кой да дадеш нищо. Относно любовта можем да засегнем две теми, защото няма да ни стигне повече времето. От едната страна е откриването на любовта за хората, които все още не са открили. От друга страна е задържането и изпитването на удовлетворение и любов, след като вече любовта съществува под някаква форма, ама се появят онези препъни камъчета. Значи, когато спреш да търсиш, то ще се появи. Запомни. Не се търси любов. Никога. Добре. Една любов не може да я търсиш. Ако ти се обичаш така, каквато си, хората много често, даже бих казал 80-90% са недоволни със себе си. Това ли пречи на хората да открият любовта? Често, да. Пръчка, пъпка, нещо имаш по тялото си, тук малко по-дебелишко, там постоянно. Аз им казвам на хората, изправи се пред огледалото, ако трябва и гол да се изправиш, да кажеш, аз харесвам така, каквато съм и не ме интересува изобщо. Ако някой ще дойде да ме хареса така, такава ще ме хареса. Ако ти се обичаш достатъчно, тогава си готова толкова любов да дадеш, колкото ти обичаш себе си. Ако ти не се обичаш, значи си на нула на любовта си към теб. И ако срещнеш един човек също с такава нула, двама клошари, като се бръкнат джобовете, какво може да се намерят? Нищо. Две нули създават пак една нула. Значи, и това е, те търсят нищо и намерят, накрая се разделят, защото и двамата себе си не обичат. Когато си готова, себе си да обичаш, тогава мога да обичаш правилно. Добре, открили сме го идеалния партньор. В началото всичко е розово, прекрасно, много се обичаме. И в един момент се появяват проблемите. Защо се случва така? Защо любовта в някакъв момент много бързо се изниза през вратата? Ще се опитам да го кажа накратко. Влюбването е като една реакция,
като една, бих казал, като едно болнично състояние, да взимаш 14 дни таблетки, антибиотики, нещо от това сорта. Ти стигаш до една крайна точка и си мислиш, в този момент този човек е перфектен. Не искаш да го променяш, ти нямаш желание за неговото развитие и за собственото си развитие. Mm-hmm. И там много често, когато паднеш от бариера, тогава много боли. И почва да се вижда. С началото ние предлагаме пакети, които не сме. Ние закриваме много неща, не сме искрени към и се опитваме със всяка сила да задържим този човек, който харесваме и криваме много неща. Но те някога представяйки ще... се в някакъв образ, който всъщност не сме ние. Абсолютно, да. Повярвай ми, когато ние прикриваме много неща, които ни е страх да го кажем, защото той може защото да не го харесва. Самите не си ги харесваме най-вероятно. Да, трябва да си откроен, защото такава, каквато си, такава трябва да хареса. Не, дори, това е много трудно да ви кажа. Не дори, а заради тези работи. Разбираш, това е голяма разлика между тези неща. И любовта е едно решение. Любовта е нещо специално. То ти дава криле, освобождава, то не пленява. Разбираш, любовта е много специално нещо. Има различни езици на любовта, диалекти. Ако ти се запознаеш с българин, можеш да си споделиш по-лесно любовта, ако се запознаеш с китайца, ако бих го казал. И трябва с да може... няма да се разбереме, няма и да се харесаме визуално просто... най-вероятно. Да. Няма значение, просто няма... На първичният език, когато не говориш с него, ти не може да споделиш така тези твоите качества. Така. Както с първичния. И така го има и в любовта. Едни приемат любовта чрез подаръци, друг чрез физически контракт, друг чрез потвърждаващи думи. Има различни канали на диалекти, които комуницираме. Или комуникираме, аз моите думи си ги превазирам. И са разминами. Ако умееш на твоя партньор да разбереш неговия диалект в любовта, много по-лесно можеш да комуникираш. Защото като кажеш на една жена, аз те обичам. И тя... Думата нищо не означава. Тя просто някой чувства с действия, другия с думи. Много различни са. Mm-hmm. Ма ти го каза всеки ден, а той наискрено го казва. Тогава не се разбират нещата и се разминават. Ще го разкажа на 13. Просто те са много неща и е много трудно да кажа защо се разрушават. Има много неща, които се получават по време на любовта, които разрушават и са примерно презрението. Много хора мислят, че не знаеш, като се съберат на компания, някой върти очи и малко си уж базика партньора си с въртене на очи пред другите да демонстрира това. Да, наистина това. Но презрението, бих казал, идва от пренебрегване от другия човек. Винаги едно търгос... Тоест партньора ни пренебрегва, ние ставаме пренебрежителни към него и за това се точно, защото никога не трябва да забравяме, че едно танго са играл двама човека. Ние често забравяме, защото сме центрични в нас и си мислим, че ние правилото около нас не сме като гравитацията на всичко. Mm-hmm. Не трябва да умееш да дисоциираш, да излезеш от себе си. Понякога, когато има един скандал, скандала води до информация, донася информация. Ако се слушаш достатъчно, ще разбереш за какво е станало това нещо. Защото твърдя аз, 99,9% всичките скандали, караници, ако питаш накрая дали са получили резултат, ще ти кажат, не са получили. Да, защото го има момента на афект, на изливане на емоции, без особено... Интелигентната емоционалност. Да. Знаеш, една жена може да... Мъжете са проволенени практични много. Жените са доста... имат много опции в живота си, много различно гледат на нещата. И една жена може да намери 100 варианта или начина да се разсърди. Да. Но ако умееш да мълчиш, тя явно ще си отговори на въпроса и ще по-късно ще ти даде няколко опции да развиеш допълнение. Тоест, това съвет към господата е да си мълчат. Просто си поизчакай. Ако я видите, че си е яхнала метла, да оставете я на мир. Чакай, ама според мен това може да доведе и до много лоши последици. Повярвай ми, вътрешна, когато си спокоен, то се усеща. Когато го правиш от презрение, нали, че мълчиш, това е отдръпване. Това е съвсем друго нещо. Не говоря за отдръпване, просто да успокоиш. Зимия в рамо, при гърния. Повярвам, едва ли ще спечелиш една дама, когато или жена си, или приятелка, или твоят си мъж, с нападение допълнително. Защото хората не умеят с доверието да борават. Аз ти споделям нещо и ти след време ми го извадиш и ми го праснеш по главата. Така го правят много често хората. Ама си затваряш собствените вратички да ти споделя още по-хубави неща. Умееш ли да го боравиш това като нещо, като рохко яйце? Тоест не да използваме слабостите на партньора си срещу него в даден момент. Това е абсурдно. Да, никога не трябва. Mm-hmm. Бъди щастлив, че някой ти споделя нещо. Така. И не го разрушавай, защото често скачаме с бутонки върху сърцата на нашите партньори. И това е... Не е хубаво. Добре, за кого е предназначен този семинар? На 13 октомври, 19 часа, зала 6 на НДК е мястото. Да. За мъже, за жени, за търсещи за любовта, за открили някаква форма на любов, която обаче не е идеална. Виж, ако... И като казах идеална, има ли идеална любов? Не, виж, всички имаме нещо за дялкане. Няма перфектното нещо на този свят. Не трябва да забравяме, че живота преминава прекрасно, прекалено кратко. Всички ти на този свят търсим само едно нещо, да бъдем обичани. Така е. А това е най-много довело до сълзи и проблеми в живота ни. Mm-hmm. Просто
нашите изисквания са се качили много. За всички хора се отнася този семинар. И бих казал само като последно, преди 150 години хората, жената се радвала, ако мъжа ни е би, ако бих казал така, пак мъжът се радва, ако можела да жената да готви. На днешно време изискванията, очакванията са съвсем други. И като последно, най-големия проблем в едно взаимоотношение са очакванията. Очакванията са отрова. Не трябва да имам очаквания. Никога. Е, сериозно ли? Сериозно, как да живеем без съжалявам много, Криси, че така ти го казвам. Много ме разочароваш. Виж, очакванията... Добре, бъди откровена към себе си. Някога, някъде сполучили се очакваните 100%? Никога. Не, никога. И всеки път съм разочарована, ама не мога да живеем с очаквания. Точно, нямаме време. Много ми е приятно. Ще дойда на 13-ти, да, защото определено обещавам. Ето сега тук пред публика. Това е готина тема, така или иначе. Благодаря ти, успех. Благодаря ти. Това е финала на днешното издание на предаването. Завършвам с един хубав цитат от американския мислител и писател Ралф Уолдо Емерсън, а той гласи: онова, което сърцето ти смята за велико, е наистина велико. Онова ударение, което поставя душата, е винаги правилно. Пожелавам ви повече да се слушате в сърцето си. Пожелавам ви и хубав следобед. Останете с програмата на канал 3 до утре, точно в 4.